Когато родителите ми изгледаха последния клип, те най-учтиво ме помолиха да не чупя нищо този път. Значи това бързите пари не са срам за майстора. Я ме видиш мене, боли ме фаро. Тройхим по цял ден, боли ме фаро. Наркотика, който използвам, има рядко име и се нарича перхидрол, пентанол, винстрол, ефизол, кленадрол, забобол, демол, политично доказан, подписан с левия крак протокол. И те това е. Празници мина, напих се като персиец, а ядох се като финикиец, изобретих парите, натисках се с Гошо Мазния от подуене, но по времето ме подуха, след по времето ме събуха и после... Аре бе, умре ми коньо. Аре с тия псовали бе. Да. От малък си играем с кукли Барби, с кукли Дарви, Карви, Мурви, Курви, Космати. Писна ми на газа. Искам месо. 3 въпроса, 6 отговор. И верния е Оро. Календар, половината истина. Почваме. Дебелогъзата съученичка Стефка днес нападна еднорог в гръб, след като искаше акциите на сланината да се покачат с 20 лева. Още така, да, още нещо за жените. Той Осама още кога беше жив, идва с баща му, чука на вратата и вика: ахамчна, хамчна, хамчна, плачне, уханчн, кахамчнча, хемчахан, лашн, какакнчка, хаплаха, да. Чекай бре, мюсюлманин, тия срезаните курци до тук, недотъвци. Ония ден ми докара неко си майбах, викат ми Тодингола и го кире. Значи на тоя майбах, майката му е бах. Направо го направих двувратка с 4 носачи и 9 въздушни радиатора. Искам да отбележа, че аз въобще не разбирам от коли и в момента въобще не знам какво говоря. Но все пак, нека продължим. Турих му решетка от Икарус, броня от Камаз, ремък от Чезе, манивела от Балкан, газова уредба от Ласка, шпилка от Страшилка, масло от Файтон, запалка от танк, турбина от трактор. И идва си го вземе човеко и вика: как е, върви ли? Викам: алили! Алили! 300 коня под капака, 3 птичи въшки под левия носач, спойлер от Камила, спици от Костенурка, антена от Бунар, калници от манастирска каруца, като на Флинстон барбекюто. Само че с преносими капачки за антифриз. Че ти пръднем. Да. Са за Коледа излизах на среща с трансформър. Той е Оптимус ли е? Оптимус ли е? Води му еквак таверна Ауспух. Вика: за мен е един малък антифриз, а за момичето 2 карбуратора по шопс. И нещо почнава ми обяснява за майка му. Вика: Before time began, there was the cube. Викам: я седи тука, оти че ни изпляс, като стой та гледай. Как се казват приятелите на Мечо Пух в едноименния роман на Джани Родари "Стисни ме, пенке, зорлем да пръднем"? А. Прашчо, Б. Тигъра и С. Каналето. Каналето! Забрави ме нещо. Специален поздрав за Пеньо от Big Brother и за Пенка дебелата от Лой Brother. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Как се образовате? Отцветявам книжки, играем минута е много, 24 часа, монитор, труд, маврут, труд, телешки бут, полет над нощта от Гриша Ганчев. Цветан Цветанов хвърли ръкавица на Софийския апелативен съд. Цветане, на ти моята ръкавица, барал съм си с нея. Брънзолето газо. С нощи идва принц Чарлз Уназа и ми вика: You know how I treat fucking liars, don't you, boy? And you're a fucking liar, aren't you? I'll ask you one last question. Were you with my girl last night? No. Feel it. I can taste it. I can't lose it. I can feel it. Легална дрога срещу наркокартелите. Feel it. I can taste it. I can't lose it.
къвци. Атака затварят 3 офиса в Шуменско. И ние затваряме още 2 и за където ще се пече лево. Станишев към младите социалисти. Животът не е бетонна магистрала. Ако си проститутка, няма как да не е. А иначе от мене да знаете, живота е ски писта, целата обаластра. И трябва да се пущиш най-отгоре по гол гъс. Надоле те чека стадо биволи, които сакат 1/3 от земите, изсичат борови гори да си правят ракия от мащерка. Накрая са дърва и те осъждат да береш грозги цел живот. Играете ли еврофутбол? Играе моро. Играете ли шах? Аз съм на Веселин Топалов, балдъза. Кажете някоя добра стратегия. Че хвърляш кони у реката, попо го бричиш гола глава, оттам царицата засак дава контакт на топо. Бие на късо, там 2 терци е контра и всичко туш. И победа за съдията. Обичате ли да рисувате? Любим анимационен герой? Гриша Ганчев. Любим Десептикон? Гари Каспаров. Любима личност от Ренесанса? Хули Инглесиас. Любим румънски чалга певец? Рамбо Силек. Как ви наричат приятелите? Роджер, Уесли, Пърси, Джеси, Фреди, Гуди, Миди, Цици, Цомби, Дини, Гърди, Желязко. Кажете нещо мъдро за край на този тъп клип. Нещо мъдро. Ебавам се, сега сериозно. Така, ще цитирам една древна майска поговорка, която трябва да знае всеки пророк. Края на света, ма какви са тия тъпоти, да ви стере по легендата. Тука пишеме легенди. Ветото на 92-та, гол за Чехи. Симата на 94-та, Стоичков по крилото. Тук я вкара с фаут. 86-та, Ханас Порух се укрива в Куба, пласира трици. 55-та, първата изгорела кружка. Фал на астрономията, нищо лично към Нютон. 74-та година, Д'Артанян му пониква първия интимен косъм. Путин му завижда. 32-та, Бетовен бърка първа плоча на селото на Бадън. 81-та, Моцарт свири първото си произведение на гребен, а то се казва Удари Тупагио. 99-та, първото кокошко излетело в космоса, без да иска. 91-та, Дарт Вейдър емигрира в Румъния, където по-късно става жертва на домашно насилие. 1765-та, Софрони Врачански за пръв път преписва история славяно-българска. Това е първият му пищов по Трудово. Малко по-късно Миро от Харизма си я принтира с надеждата да намери голи снимки на Паиси Хилендарски. 823. Гандалф и Фродо са хванати да играят Торо у дом за луд. 521. Червената шапка бега от Алкатрас да занесе рекия на бабай. 982. Печо Пух и Прашчо да хванат и да пушат средет у психодиспансер. 742. Вълка от 7-те козлета е спрен за пръв път от Кат Кирка. Кога е зазнал да духне на Дрейера изписало Пещерска. 897. 7-те козлета са хванати в Красна поляна номер 6 с 3 тона кокаин от джубовете. А безсмъртният Хари Потър бил проклет от Доби и сега работи на цех за чорап. И накрая 2052. Питай Уил Смит. Значи това мустак ме дразни много, че го манем.